прекрасни следващи минути. Темата, която избрахме, разбира се, любимата. Добър ден! Темата, която избрахме, е любимата за всички ученици, а именно космоса, като сме акцентирали в космическите изследвания и сме ги разгледали с духа и материята паралелно. Започваме първо с космическите спътници, без които по никакъв начин не би могло да се изследва космоса. Космическата ера настъпва през 1957 година с изстрелването на първия космически спътник, Спутник 1. И тогава на сетне са изстреляни над 26 000 изкусени спътници. Тук може да видите различните видове спътници. Има астрономически, биоспътници, комуникационни, наблюдателни, метеорологични и най-големите изкуствени спътници, на които единствено има хора, които ги обитават, а именно космическите станции. Трябва да снимам за училищна телевизия, къде сте монтирали. Така, това е една картина, която показва горе-долу с отношението на изкуствените спътници в момента. За съжаление, огромна част от тях вече не работят и са космически буклук. В момента се правят различни проучвания и разработки за премахването на космическия буклук от космоса. В този проект в участие имат и двама български учени. Дано да бъде успешно тяхното начинание. Така, тук сме показали движението на космическите спътници паралелно, както всъщност са и планетите в Слънчевата система, въпреки че огромна част от спътниците просто се изстрелват и започват бавно да се спускат, докато не изгорят своето гориво. Идваме до едно от най-големите постижения на астрономията, а именно космическия телескоп Хъбъл, който е изстрелян през 1959 година. Похарчени са милиарди долари, за да може да се осъществи това начинание. В първи опит начинанието, за съжаление, не е толкова успешно, защото оптическата система е нарушена. Все едно, че ако имате, който носи очила от вас, ако имате очила и те са замърсени, гледате малко размазани. Същото нещо е било и с Хъбъл, при което учените са били изключително потресени, разстроени, не са знаели какво да правят, но веднага събират сили и енергия, поправят телескопа и той ни дава до внесени от най-прекрасните снимки, които познава човечеството. Ето вижте ги. Раждането на нови звезди в мъглявини. Мъглявините деца си ги представете като места, където се раждат звездите, където умират, там е техният дом. Ето е мъглявината космическо око. Защото приличаше всъщност на околко и прави впечатление. Стълбовете на сътворението в мъглявината Орел и умираща звезда. Въпреки че не се разтровите, звездите живеят милиарди години преди да настъпи тяхната смърт. Ето двата пътя на един вид жизнен цикъл на звезда. Ако е по-малка звездата, след като изразходва своето гориво, тя се превръща в червен гигант, увеличава своята маса с стотици пъти, след което избухва в мъглявина и приключва живота си като бял джудже. Следващия път, който може да се проследи, ако тя е била по-голяма, също избухва в още по-огромен червен гигант, който обаче този път избухва чрез външните си слоя в супернова, а суперновата ни дава едни много интересни звезди, наречени пулсари. Мъглявината Калина. Ето това ви е един звезден балон. Снимките са абсолютно истински от телескопа Хъбъл. Изглеждат доста космически и нереално. Който е образуван от взривна вълна на свръхнова и тя преминава през междузвездната среда. Колосални звезди в мъглявината Карина. Една интересна галактика Сомбреро, малко прилича на диска на Тери Прачет, летящи диска, го спечели фантастиката му. И пулсарите, едни от най-интересните звезди, които имат много сериозна плътност, изключително плътни, въртят се около тази много бързо, непрекъснато образуват магнитни полета, но за съжаление излъчват и радиоактивни вълни. И сега госпожа Ковачева има думата за пулсарите. Пулсарите са нещо, което лекичко кореспондира с музиката. Както знаете, в Библията се казва, в началото бе Словото. И Бог каза да бъде светлина и да бъде живота на тази планета Земя.
Има един учен, който се осмелил да преведе на човешки език, така че нашите уши да могат да чуват звука от звуковата вълна на сътворението, на големия взрив. Сега ще ви пусна, малко по-слабо се чува от тази мултимедия, така че няма да бъде толкова страшно, както бихте го слушали от една силна уредба. Това е звучало милиарди години в космоса. Ще ви го спестя. Дали има ритъм в космоса? Как мислите? Има ли ритъм? Кажи го, Сара. Според мен има. Къде е ритъмът в космоса? Ами в когато се въртят планетите. Точно така. А тази форма, която виждате на пулсара рак, на каква музикална, какъв музикален знак прилича? Кажи? Да? Сол. Да, на ключа сол. Как така се изобрети от този ключ сол? Не знам, но очудващо прилича на нашия музикален звук, на нашия музикален знак. Ритъмът в музиката се получава, когато се редуват дълги и кратки тонови трайности. Някой може ли да каже първата нота каква трайност има? Каква е първата нота? Кажи? Тя има трайност 4. И се казва? Цяла нота. Цяла нота. Следващата е? Кажи? Половина. След нея? Кажи? Четвъртина. Четвъртина. После? Кажете на глас всички. Осмина. После идва 16-тина, 32-тина, 64-тина и най-кратката нотичка е 128-тина. Тук имаме специалисти с информационни технологии. Да забелязвате някаква нещо общо с програмирането? Да, двучета броя сте. Да. Музиката има допирни точки с... Да, има допирни точки с много науки. Това е установено още от Питагор. А какво се случва в космоса? И какъв ритъм можем да открием там? Сега ще ви представя един пулсар, за който ще помоля учениците да открият в какъв ритъм, в каква метрична пулсация той пулсира. Открийте на колко се брои. Можете лекичко да се тактувате. Ето това е звука, който се получава от въртенето. На колко се брои, деца? Кажи? Една втора. На колко? На две, три, четири, пет? Иван? На две. На две. На две се броят много песни в музиката на нашата планета и в музиката на, на българския фолклор. Тези хубави момичета сега ще изпълнят една такава песен, която се брои на две. А аз ще им дам тон с един уред, който се нарича... Дай ли някой каша? Камертон. Може ли да бъде чут камертона? Чувате ли го? Да. Как го чувате? Какво чуваш, изпей? Чуваш само дзън, нали? Да. А може ли да си вдигнете ръце? Сега чувате ли го? Да. За да дойде звука до нашите уши, е необходимо да има въздушна среда. Ние хората така чуваме. Ако ние бяхме в космоса, нямаше да чуем нищо от големия взрив, защото нашите уши нямаше да го уловят. Но, за да може звука пък да бъде уловен достатъчно силно от ушите ни, необходимо е да има резонатор на кутия. В случая това са нашите чинове. Ако това беше кутия, например, в бюрото, но сега има много предмети на него и няма да се чуе добре, ще бъде още по-силен звука. Момичета, взимаме си тон и пеем. Най-ли текста или другое? Добре. Вечера и рато, вечера и рато, май тонка излиза. Да си та питам, да си та питам, да си та питам.
Имате ли идея защо точно тази песен спяха? Петя? Можете ли да предположите защо спяхме точно тази песен? Какво има общо между родопска фолклорна област и темата на урока? Кажи, Ден. Че е българска народна музика. Да, българска народна музика. И какво общо има между родопската българска народна музика и космоса? Кажи, Иво. Ами, аз ритъма, който си искам. Разбира се, задачата беше да открием ритъма. Мисля, че следващите слайдове ще ви подскажа. А сега ще чуем още един полусакър, който пулсира в друг ритъм. В ритъма на Виенски валс. На колко са вали валса? На колко са три? На три. Я вижте този пулсар, дали на три пулсира. Съпада ли се с ритъма на валса? Точно като изпълнителството музика, нали? Да. Добре. Убедихте ли се, че пулсира на три? Да. Има още един вид пулсация на три. Тази беше каква? Равномерна или неравномерна? Каква беше на валса пулсацията? Неравномерна. Я да я пробваме пак, всички заедно. Едно, две, три, едно, две, три, едно, две, три. Равномерно ли или неравномерно? Равномерно ли или задържаме някъде? Къде задържаме? Не бързате силното с дълго. Първото е силно, другото са слабо. Раз, два, три. Добре, а ако тактуваме така? Раз, два, три, раз, два, три. Равномерно ли? Не. Кое е по-различно? Кое е по-дълго? Добре, хайде да видим този рак пулсар, който видяхме от 9 като ключ сол. Как тактува той? Как пулсира? Раз, два, три, раз, два, три, раз. Май като ръченица, има нещо такова. Българите са дошли от космоса. Сега ще поканя един колега Кавалджия. Той ще ни извини ръченица с темпото на пулсара. А понеже той няма как да гледа и да следи пулсара, ние ще му помагаме като пляскаме. Искате ли? Да. Можем да поканим колеги всички да дадим. Може ли колегата с тебе да дойде пръв? Добре. Започваме с темпото на пулсара, път вие ще следите като нас. Може ли? Да. Видим, ще се получи нашия космически оркестър. Готови ли сме? Следим пулсара. Три, раз, три, раз. Следете пулсара. Предполагам, че ще ни каже. Така. Връщате
която направихме, разбира се, с космическите апарати Voyager 1 и Voyager 2, които са изстреляни през 1977. Главната цел е била да изследват газовите гиганти. Тук има нещо много интересно, което е приключено на Voyager 1, а това е златната плоча. Златна плоча, която е със специално покритие, покритие така, че да бъде опазна от различните космически влияния. И целта на плочата е да се запазят звуци от Земята, речи, снимки, музика по целия свят и тя да остане за идните поколения, а защо не и за извънземен разум. Да ви покажа къде всъщност се намира Voyager 1, който носи златната плоча. В момента миналата година успя да напусне Слънчевата система, вече в междузвездно пространство. Какво ще стане, не е ясно. И така лица извежда златната плоча. Градирани са опътвания с нашия космичен адрес, т.е. къде сме в Слънчевата система, коя планета сме подред и инструкции как тази плоча да бъде активирана, когато достигне до някакъв друг разум или може би до идни поколения, ако планета Земя не съществува в тази си форма. И сега много интересна история. От целият отбор, който е направил астронома Карл Сейган, той е имал задача да избере най-доброто от света, от целия свят музика. 90 минути са само музикалните записи. Останалото са за различните езици, за различни речи, снимков материал. И той се чудил кое да избере. Пропуснал е песента на Валя Балканската, и като сметнал, че това е малка държава, не е много необходимо да бъде записана, но пък съпругата му е познавала българската народна музика. Помолила го да чуе тази песен и го убедила, наистина го убедила, да я включи в златната плоча. Може би ние българите пак са на късмет. Аз, прослушвайки цялата златна плоча, лично аз не откривам по-добра песен от тази и винаги настръхвам, когато я чуя. Ето как късмета всъщност е бил в наша полза, благодарение на съпругата на този виден учен. И сега, моля, посрещнете на живо тази велика песен. Валя Балканска в изпълнение на нашата народна певица ще ви успее Излеове Дейо Хайдуци.
уточним. Това гайда какво означаваше? Голяма до нисък тон. Вижте колко е голяма. Я да видим кой там може да застане. Косара, били застанала до гайдата? Я да видим дали косара е голяма колкото гайдата. Ма изпани и гайдоницата не може. Нещо колкото гайдата, почти ако изпъдем ручилото, ще трябва да порасне още няколко години, за да стане голяма колкото нея. Добре, какво учихме ние за каба гайдата? За оркестър се изявяват каба гайдите. От колко? Оркестър от 100 каба гайдите. 100 каба гайдите. Ами нямаше как да поканим 100, обаче поканихме двама гайдари. Те са наши студенти, те ще имат часове в вашите класове. И ще ти покажат как звучат две каба гайди. Тази е по-малката гайда. Тя се нарича джура гайда. На джура гайда се свири в цяла България. Много е характерна за Шопския район. Тя е по-писклива, с по-остър звук и по-рядко се ползва ручилото. Ето тук главината е запушена. Докато каба гайдата задължително с ручило. Мисля, че споменахме в миналия час, че има поставен световен рекорд за Гинес. От колко гайди? 333. Нарожен последната година, в която беше забора, са свирили 401 каба гайди, с което сме скрили шотландците в малкия си джоб. Те са регистрирали само 240. Имате пълно основание да се гордеете, че сте българи. И сега ще чуем две каба гайди. Един куплет да демонстрира от една родопска народна песен.
възползваме от щастието, че ни свирят истински гайдари с родопски гайди. А вие ще ми кажете след изпълнението на колко се брои. Дали е равномерно или неравномерно. Честота 20 кГц, но в космоса няма атмосфера, там е среда вакуум. Разбира се, обаче това не спира да има други видове вълни. Учените използват радиовълните, за да ги преработват, преобразуват ги в звукови вълни, които са до честота 20 кГц. И всъщност ние така чуваме какви са звуците в космоса, преработени до нашата честота на възприятие на човешкото ухо. Сега Косара или Ана ще ви представят някои интересни факти за звукът на планет, преработен до чистотата, до която не можем да го усвоим. Заповядайте, деца. Благодаря. Звукът, който издават небесните тела, когато се въртят. Нашата Вселена. Вселената е жива и ни го доказва непрекъснато. Музиката е нещо свещено, без което никой не може и съществува навсякъде. Меркурий. Меркурий е най-близката планета до Слънцето. Меркурий прави една пълна обиколка около Слънцето за 87 969 дни. Венера. Венера е втората поред планета Слънчева система. Тя е земеподобна планета, много близка по големина и качества до Земята. Нейната орбита е почти идеално кръгла. Венера прави една пълна обиколка около Слънцето за 2247 дни. Земя. Земята е третата планета в Слънчевата система. Тя е единствената планета в Слънчевата система, на която според учените има живот. Нейната форма е геоид. Земята прави една обиколка около Слънцето за 365 дни и 6 часа. Луната. Луната е единственият естествен спътник на Земята. Тя има много кратери, защото няма атмосфера, която да спре метеорите, които се удрят по нея, затова цялата е на такива доста големи кратери. Марс. Марс е четвъртата планета в Слънчевата система и има ярко-червен цвят. Тя има два естествени спътника – Фобос и Деймос, които са малки по размери, неправилна форма и за които се счита, че са прихванати от гравитацията на планетата астероид. Юпитер. Юпитер е петата по отдалеченост планета от Слънцето и е най-голямата планета в Слънчевата система. Тя е газов гигант и на нея не може човек да стъпи, защото тя е съставена само от газове.
Юпитър е известна с огромното си червено петно, ето това там, което представлява огромен червен ураган, който не стихва от повече от 3000 години. Сатурн. Сатурн е шестата планета от Слънчевата система. Тя е втората по големина планета и е газов гигант. Сатурн е най-известен с пръстените си, които са съставени от космически прах и лед. Уран. Уран е седмата планета в Слънчевата система и това е първата планета, която е открита с телескоп. Тя също като Сатурн има, също така има такива отстрани пръстени, но не са толкова големи, колкото на Сатурн. Нептун. Нептун е осмата планета в Слънчевата система. Символът на планетата е стилизирано изображение на възвръвеца на Нептун. Плутон. Плутон е най-отдалечената планета от Слънцето. Тя е планета Додже. Поради малките си размери, наклона на орбитата си, тя е изключена, за съжаление, от Слънчевата система. И само една добавка, учените все още спорят. Разбира се, дали да бъде планета или не, беше планета, изключиха я. Обаче множество деца от света написаха писма до НАСА отново да включат Плутон, тъй като им е мъчно за Плутон. И сега не се знае какво ще решат, но може и вие да напишете някое писмо, деца. Госпожо, искаме госпожо. Звуците. Само Слънцето. Добре. Слънцето е звездата в центъра на Слънчевата система. То представлява почти идеална сфера, съставена от горещи плазми и магнитни полета. И сега има едно видео, на което ще видите как звучат планетите и Слънцето. С преработки? Да. Всъщност, последните изследвания, дали да се установи дали може да съществува живот. Само вода е открита, но тя излъчва изключително силна радиоактивност. Не знам как ще пускат доброволци до тях, има такива експерименти да се пускат доброволци. 2035 година ще ходят, госпожа. Толкова силно радиолъчение, което предизвиква тежните тяга. Не знам кой ще... Не, няма да ме пусти изобщо. Пишете, деца. Да. Ще пишеме. Да. Само много набързо.
по-бързо да обясним за още един изкуствен спътник. Това е Международната космическа станция. На нея присъстват около 6 души. Разбира се, ще се спуснат.